Здравейте, здравейте, приятели! Днес съботен ден реших да направя вече дюлевото сладко, защото няма за кога да чака. Макар че баба ми казваше, трябва да чакаш, споделям с вас един съвет, където ми е останало от нея. Трябва да чакаш да падне слана. Тогава дюлята ставала по-сладка и след това я обираш. Но тия дюли са също много сладки, много сладки. Ето, аз правя дюлевото сладко и не само дюлевото сладко, всички сладки ги правя в тава на фурна. Добавям към захарта, която е нужна, количество, което е нужно за тия пропорции, добавям и по 3 лъжици мед. И става разкошно сладко. След това ще споделя с вас резултатите. Искам също да ви кажа да си подарявате гастрономически турове, срещи и организиране от мен, вашия домакин на Гурме гастроселски туризъм, събития тук на село. Аз сега се намирам в селската ми къща. Дюли и такива овошки нямам аз в града. Всичко е тук, на село. Селска идилия. Температурите са малко по-ниски. Вече сложих и шушоните, защото е доста хладничко. И така, от мен чао! Следвайте ме за още есенни предложения, много есенни предложения. Есента е също много голям период, в който се правят и се приготвя зимнината. Ще споделям с вас. Ще се радвам да бъдем заедно, когато организирам събития и да споделяме опити и заедно да се радваме на цялата тази съкровищница, която имаме от бабини рецепти и селски, традиционни, български сладкиши и ястия. Чао от мене, ще се включа след това да ви покажа резултата. Чао!